Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод. Както виждате, ще играем Car Detailing Simulator. Игра, в която притежаваме салон за коли. И като цяло ще имаме доста работа по тях. Предпочитам да изгледате видеото и след това, ако решите, че ви е харесало, разбира се, да ударите лайк бутона. А ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня също, че утре в 19.00 съм нажил в Trovo, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Също така, ако се търсите в игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Сега да започваме. Като цяло не разбирам кой знае колко много от козметика за коли. Така че предстои да науча нови неща. Интересно. Има някаква награда. Най-вероятно някой от тези четиримата трябва да спечели. Предполагам, не сме ние, за да я спечелим, а ще трябва да поработим усърдно. Не знам. А, всъщност може пък и ние да сме я спечелили. Ау! Изтървах си телефона. Много лошо. Да, ние сме спечелили. Супер! Така, олеле! Погледнете само на какво прилича тази кола. Пълно безобразие. Аха, ето го телефона ми. Нека го вземем. Уу, мога да се повдигам на пръсти. Това е много яко. Мога да тичам. Тук имаме туториали и в момента колата, която трябва да почистя. Така, сега трябва да дойда насам и да взема инструменти за почистване. Идваме тук. Отваряме това. Чакайте, имаме инвентар. А! Това е за отвън. Добре, няма да отварям. Първо ще я напръскаме отвън. Уляла! Аз като си мия моята кола и като я направя така, става много кеф. Опаля. Ще я направя цялата бяла. Ей така хубаво, сега ще я опръскам. Опаля, прозорци. Предното стъкло. Направо ще стане все едно сняг е наваляла. Опаля. Това е едва най-бейсик нещото, разбира се, ще имаме доста повече неща, които да вършим. Опаля, айде и покрива. Пръскай, пръскай. Страничните огледала и готово. Сега трябва да отворя инвентара и да взема водостройката. Леля, откъде да започнем? Чакайте, моля си напиша името. Зависи струята колко е силна. Ами, не, няма да мога. Опаля. По-скоро не колко е силна, а с какъв радиус е. Така. Мале, не трябваше май толкова много пеня да излагам. Ужас. Сега ще го махам 5 часа, това нещо. Обаче изглежда доста добре отдолу сега. Няма нищо общо спреди. Красота. Давайте да я оправим и отзад. Ето така. А това каква марка е? Нямам никаква представа. Трябва само по купето да се ориентирам, обаче това купе не ми говори нищо. Може би... Ни нам. Твърде е различно. Прилича ми хем на Porsche, хем на Ford. Не знам. Пък може да е съвсем друго. Затова по-добре да не говоря. Готови сме. Сега това моля да го върна тук. Ето така. Имаме за почистване на прозорци. Как работи? Пръскаме, пръскаме, пръскаме.
И след това с кърпичка. Добре. Лесна работа. То всъщност е достатъчно мокро вече. Но все пак това предполагаме някакъв препарат. Идваме да почистим интериора. Най-вероятно ще пускаме прахосмукачка. А, иде с кърпичката. Опаля. Ууу, красота. А, трябва да я изцеждам от време на време. Добре. Предното стъкло е готово. Предното стъкло е готово. Айди страничните. Изцеждам. Чакайте са. Как се изцежда? Трябва мине 50% май. Да. Опаля. Това е много satisfying. Ама със сигурност на живо няма да бъде толкова. Ще бъде от части изтощително. Така, с прозорците сме готови. Тази кърпичка не мога да забърша отвън водата, така че оставаме така. Интериора на колата. Е, това вече е брутално. Отваряме. И... вътре ли трябва да го направя? Аха! То все едно излиза от колата. Окей. Пръскаме хубаво. Отзад, отпред, от всякъде. Красота. И с прахосмукачката правим тази седалка. Моля! Това е било кожа отдолу ли? Той изглеждаше като... не знам. Като някакъв килим оцело. Добре. А дали трябваше да я пръскам навсякъде? Защото си създадох доста работа сега. Еми, тя е готова. Мога да я оставя и така, ама... не. Предпочитам цялата да я оправя. Няма да се излагам. Все пак спечелих награда. Добре, тази седалка е готова. Захващаме се с другата. Чудя се да я пръскам ли навсякъде, да се занимавам ли. Ами айде, айде. От мен да мине. Искам да бъде топ. Така. Тази прахосмукачка малко ми звучи на сешуар. Нямам търпение да видя новите инструменти, които ще отключа или ще си купя. Не знам точно как става. Предстои да видим. Ох! Аха, стелките. Добре, че е двуместна. Чине, че 4 седалки ще да ме заболи. Така, готови сме и с това. Какво не сме изчистили от интериора? Нещо отзад ма има. Да. О, не. Как да сляза? Опа, готово. Отзад в багажника. Тук е най-удобно да е гумено. Това е платово. Готово. Трябва да потушим колата отвън. А как става това? Нямаме туториал. Да не би на първоначалното нещо да съм изтървал. Да. Има си специална кърпичка от първото. Окей. Ще избършем. Това би трябвало да е готово вече. Ето така. Харесва ми, че все пак ми показва отгоре-отгоре къде е мокро. Добре. Ами, тук като цяло не е нужно да е на 100%, за да ми го даде, че е на 100%. Но все пак
Ще огледам хубаво да е сухана абсолютно всякъде. Опа. Остана ни само тавана. Тук на пръсти най-добре. Ето така. Всеки момент трябва да сме готови. Стърличното огледало. Аха, предната броня съм изпуснал. Така. И готово. Колата е напълно готова. Хайде да я предадем на клиента, дано е доволен. Направо не прилича на това, което беше преди. Мале, помислих, че е краш на играта. Добре. Направили сте някакви интересни новини? Улиците се наводняват. Сервизът ни. Най-вероятно сме фалирали. И сега ще започнем от нулата. Ха-ха! Добре. Да. В момента сме от нулата. Харесва ми как са го направили. И имаме компютър. Където можем да приемем кола. Поставяме я. Мали! Мали! Старо Ауди. Добре. Ще го оправим. Само че другият път. А вие ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.